Окей, тейк 4 на това клипче. Това обаче брошката ми е тук, защото малко много сърцета не се чува на първото клипче, затова сигурно ще е това. Yeah. Защо? Кой съм аз? Защо в момента му съм в гората? Аз съм Павел, на 20 години. Близките ми наричат Павката. Приятелите, най-добрите ми приятели, най-близките ми хора наричат Беби. Беби. С Б. Т-Би. Кой е това? Кратко за 10 въпрос. Nothing crazy about it. Ц. Защо сме в гората? Първо, някъм няма никой да ми пречи да снимам пекниче. Второ, защото е пик синема, fucking epic, да си във Винланд сега. Просто си торфин. Торфин. You don't have enemy. No one have them exactly in this world. Монстричи. Беля монстър е най-добър монстър. Така следва кой. На 20 години съм, нямам нито един хубав навик изграден в моето ежедневие. Единствено ми навици с това да стана в 10-12 часа, да играя 8 часа на компютъра, ако не съм на работа. Ако съм на работа, играя през цялото време, което не съм на работа, което не е, в никакъв случай не е хубав навик. Един от най-гадните навици, които човек може да изгради, е това да се залежава пред компютъра, да не прави абсолютно нищо друго. Затова е този чалендж. Какво си за чаленджа? 30 дена, 30 дни, 30 полезни навика, като всеки един ден от тия 30 дни добавяме нов навик в нашето ежедневие. Каква е идеята? Да изградим някаква дисциплина, някаква рутина, някакъв по-хубав лайфстайл, за който ще ми служи за напред. На 31 ден, когато свърши чаленджа, ще седнем на едно клипче, ще кажа кои навици са ми харесали, ще кажа кои не са ми харесали, кои смятам да задържа в ежедневието си, кои смятам да изхвърля просто ежедневието си, просто не са ми харесали. И да, в това си за чаленджа. Какво може да очаквате след тия 30 дни? В TikTok, в социалните мрежи, като цяло навсякъде. По влог, гейминг ориентиран контент, защото просто на кефи да играм, кефи ме да снимам като излизам някъде, така че да. Долу ще е това. Още нещо. Пак Monster, българския Monster, ако ме слушате, спонсор ми. Спонсорирате ме и си го жигосваме тук логото на Monster. That's fucking good. Ще да повърна. Опа, да живее културата. И не покрай нея. Така. Еми да, горе ще това клипче. Ще видим колко бързо ще се бере гледания. Да. От други ден почваме да се качва поредицата. Планирам го да други ден, не знам дали ще други ден. Но да. Каква е тази кола тук е? Абе, for fuck's sake. 8:30, 9 часа сутринта е. What are you doing here? Добре, не знам. Тръгна некъде. Но да, къде ще отидете, никой не сте сами. Напълно сами.